Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Десимир Цанов задава следния въпрос, свързан с още гран-при на Италия и Монца, като пита дали имаш изтегляне при движението на Кими и какви са аргументите за това, ако изобщо нещо подобно се осъществява. Значи, по принцип, в модерната Формула 1 използването на съотборника като разцепваш въздуха автомобил се случва, но вече не така често, както в миналото, защото ефекта от това друг автомобил да разцепи въздуха пред теб направите е позитивен, ти постигаш по-висока скорост, но турбулентният поток и момента, в който излизаш от струята на своя съотборник дори, създават и много негативни моменти върху работата на колата, върху работата на гумите. Така че все по-рядко се използва момента на изтеглянето и от все по-малко екипи. Макларен, които нямат никак висока скорост тази година направите, се опитват най-често и до някъде успяват да използват този ефект. При останалите отбори също съществува такава практика, като обикновено плана за използването на тази стратегия е разпределен между двамата пилоти в отделни състезания. Единия тя да излезе пред другия, в други състезания тя картината да е конструирана по обратен начин. Много е важно също така и самото излизане на пилотите на пистата от гледна точка на позицията им на трасето. Не толкова от гледна точка на изтеглянето, колкото на това, че малко по-рано или по-късно ти се намираш в по-комфортна ситуация на трасето, от гледна точка на останалите автомобили. В случая с Кими, самото му по-рано излизане може би му даде една идея повече свобода и повече комфорт именно в тази посока. Не толкова при позицията, която вземаше на пистата, беше по-добра от тази, която вземаше Фетел. Но при положение, че имаш някакви конкретни оговорки, кой след кого да излиза на трасето, се получават и такива елементи. Като цяло, критиките към начина, по който Ферари ръководи операциите си на пистата тази година, са много големи, защото имаше моменти, в които и Фетел не беше извеждан в най-добрия момент, и Кими не беше извеждан в най-добрия момент на трасето, объркването на гумите, да не говорим, и така нататък, и така нататък. Тъй, че затваряйки темата, може би не само позицията и изтеглянето има значение. На писта като Монца има значение дали някой те изтегля или не с тези дълги прави. Дори и да си свалил максимално крилата или по какъвто и начин да си конструира автомобила, но много по-важно наистина е как оперира целият отбор, кой пилот след кой излиза на пистата, каква е дистанцията между този, който е отпред, този, който е отзад. Защото турбулентни поток оказва много голямо влияние на огромно разстояние. Така че по-скоро в тази посока трябва да се търси, нали, някаква разлика в представянето на Кими и на Себастиан, специално на Монца, примерно в квалификацията. Но пак казвам, ако те са имали, както и в състезанието видяхме, нямаше така един равнопоставен статут специално около този уикенд, и е било ред на Фетел да направи едно или друго, такава оговорката, колко е помогнал, колко е попречил, това вече е друг вариант. Ако пак се върнем към Австрия, спомняме си колко ядосан беше Дани Рикьярдо, аз спомням вечерта, тогава вече бях сигурен, че той ще напусне Red Bull, от това, че непрекъснато трябваше да бъде пред Макс, но негов ред беше точно този уикенд да разцепа въздуха или да бъде пред Макс, независимо, че това се случи няколко пъти, и Дани беше ядосан, че поне един път не са го пуснали зад съотборника. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.